Утре предстои концерт на открито. Габи, какво ще предложите на публиката? Да, изключително съм горда, че успяхме да го организираме този концерт. Ами, децата ще се изявят, всеки с по една песен. Отделно и голямата ни група, може би някой знае за нея. Групата на Неуките, както се наричаме, и ние ще се изявим. Така искаме да дадем настроение на нашия град. В школата на името на Нели Грегъри колко деца сега се учат? Към момента са около 20-тина, което за мен никак не е малко, защото аз се старая в момента и да съчетавам и майчинството, защото съм с малко детенце и отделно и да работя. Така че смятам, че за сега са достатъчно за мен. Какъв репертуар сте подготвили за концерта? Ами, смятам, че са едни много хубави песни. Исках така настроение пак, както казвам, да предложим на аудиторията. Български, руски и английски песни ще има. Решили сте да е на открито? Къде ще бъде? От колко часа? Да, ще бъде в парк Свети Георги, пред Регионалния исторически музей, в 5:30 на 12, утре в сряда, така че заповядайте. Децата, които участват в школата, на каква възраст са? Значи най-малкото е на 6 годинки, до най-големите 17-18. А успяваш ли да ги подготвиш за конкурси? Участват ли в фестивали? Да, стараеме се и за това да се подготвяме, макар че при нас не е на всяка цена конкурсите. Просто го така, пак казвам, и конкурсите ги приемаме за да се забавляваме, сцена за тях, на голямо училище е сцената. За тези, които не знаят кои са Неуките, кажи ни малко повече. Неуките са едни прекрасни дами, Детелина, Силвия, Снежето и Вяра. Всички от тях са се занимавали с музика. Повечето са пяли като деца в Сарандев. Снежето пък е била, всъщност е била и мой учител в детската градина. Аз нямам спомен, но да, така че всички се занимават от тях с музика. Общо взето се забавляваме с тях. Както и се забавляваме, се стараваме и да изпипваме нещата с тях. Ние страхотни момичета, които пеят страхотно. И им благодаря за емоциите, които ми създават също и на мен. На каква степен ще бъде шоуто утре вечер? Ще се стараваме да е на макс. Абсолютно на макс, както обичаше да казва Нили. Да емоция да предадем на хората.